Малък накани. Давай, тати. Усмихни се, айде. Ами щем, тати, вече. Стига съм се смеля. Тъй ли, бе, тати? Я. Не се спи, пък ти не ме оставяш, а? Смей се, че смей се. Ами то не е безплатно, кажи. Струва някой друг вече. Ами да. Костенурчо ли се върна? Ами да. Костенурчо се върна. За кратко. Напъваш ли се, тати? Ами да, удоволствието от срането, тати. То много хубаво. Давай, давай. Ръката ли ще играш? Дай една усмивка. Я дай една усмивка на тати. Дай усмивка. Айде. Ние ще да дадем. Няма да ти дадем. Какво има? Кажи на тати, какво е? Какво има? Пъни ли са, бе, Венцо? Браво, тати. Кажи и ти да смея към душите и ти ще се смееш много. Е? Какво е? Какво е? Кажи на тати. Какво се чучурим се? А ти какво се глезиш, бе? Ти какво се лезиш, бе, тати? Не си един важен, да? Не даваме усмивките. Е ли е, тати? Какво правиш? Какво се смееш? Ето смехни се. После ще го намразили тъй каменчето. Всички ще му викат пей песничка, свири на пиано, такива неща. Кой ще правиш тогава? Сега се смееш, а тогава кой ще правиш? Тъй ли, тати? Тъй ли? Разкош ли си? Не може да решим, ще плачем ли, ще се смеем или тъй ли, тати? Ето и си усмешка, бе, моите мъчи. Какво има? Ма ти вече си голям човек, бе. Да идем ръката, ли? Ето, биби. Тати с много усилия успя да разплаче бебецето. Ми да? Да го оставим, да.